Видях, че току-що наляхте вода от тази чешма. Защо предпочитате водата от нея? В Сопот има много чешми, на всеки е известно. Това е една от гордостта на нашия град. Чула съм от стари хора, че тази чешма има най-чистата вода в града. И затова наливам от тук вода. Всеки ден. Кога е построена тя? Тази чешма е изградена 1932 година. На самата чешма даже е обозначена годината на направата й. А не на всички чешми има табели. На някои има с имената, а на други няма. Защо е така? Аз съм от Сопот и не помна през годините да е имало наименование слагани, но скоро добронамерени хора, тук преди година-две, бяха наслагали на всички чешми табелки с наименованието. Това е, за мен беше много добре, защото по този начин се придават традициите. Просто ние знаем от предното поколение чешмата как се е наричала и точно на кого се е нарекли хората. За съжаление тези табели преди известно време изчезнаха. Чува, носи се малава, че недобросъвестни хора са ги махнали и аз смятам, че е така, защото този, който ги е поставил, няма причина после да ги махне, според мен. Като пиеш и се изправиш, пътниче да не забравиш. Турчин бе развалил 1877 година. Господин Белчев, можем ли да наречем Сопот градът на чешмите? Ами да, определено. Както, например, Сливен е градът на Сотево и Води, преспокойно можем да наречем, че Сопот е градът на чешмите. Самия факт, че допреди около, може би, 20 години на територията на града, в покрайните гората, имаше около над 48 чешми, течащи, с хубава планинска студена вода. Сега в момента, разбира се, те са доста по-малко, около 27 официално, но наистина това пък така говори само по себе си за въобще богатството, което имаме тук, а именно водата, изворът на живот. А свързано ли е името на Сопот с водата, с чешмата? Ами да, свързано и така има много интересна легенда дори за самото възникване на града, името му съответно. Става въпрос накратко за трима кирванджи, които са минавали тук през района и отседнали да си починат, защото много ги е впечатлило буквата гора, дебелата сянка, която са заварили хубавите ливади, пасищата и седнали да си починат, пуснали воловите да пасат на спокойствие, заспали воловите, ги няма в един момент, потърсили ги намерили в една идилия наистина, пасяйки кротко, спокойно на една хубава ливада с един хубав извор течащ до тях и това накарало от тях тримата да решат в крайна сметка да се заселят тук и най-възрастният от тях така поставил началото, можем да кажем, като сложил един дървен нулей в този поток и така потекла е първата чешма своеобразно. А самото име означава, то е Сопох, старославянската дума е Сопох с х на края, което буквално означава вода, която преминава през дървен или метален нулей. Та неизбежно свързано е самото име с това богатство, което имаме тук. А водата, която тече от Сопот, виждам, че много хора наливат в съдове. Годна ли е за пиене? Какво е качеството на водата, на сопотската вода? Ами освен с бройката, като такава голяма, ние се славим с това, че водата е хубава. Наистина планинска вода, чиста, студена, наистина посетителите, които идват тук в Сопот, не веднъж са изказвали своето положително мнение. Именно за това, за вадичките, които заварват тук, които ги няма в техните градове. А що се отнася до качеството, преди няколко години имаше такова поручване за как е по населените места в България въобще водата, качеството и Сопот се нареди на престижното трето място в това отношение, което наистина си е така една малка победа, ние можем да се гордеем с това нещо.